Общата тема на трите изложби е значими жени в историята, от Прага през Братислава до Русе. Инициативата обединява проектите «Жените в историята», «Първите жени» и «Чешките героини». По този повод в Русе пристигнаха посланиците на Словакия, Словения и Кипър, както и директора на Чешкия център в София. На събитието присъства и кмета на Русе Пенчо Милков. Бих казал, че в историята на всяка държава присъстват такива забележителни жени. В историята на всяка държава, на всяко семейство, каквото представлява всяко общество, присъстват такива личности, надскачащи времето си. И затова ние трябва да го отчитаме това като факт. Изложбата на посолството на Словакия представя житейски истории на известни жени, които се реализират като първи в различни области на обществения живот. Изтъкват се техните успехи и се отразяват важни въпроси, свързани с равенството между половете и ролята на жената в словашката история. С тази изложба изправяме и надежда, че жените в днешно време все повече ще имат равни възможности да се развиват, да постигат своите мечти и да бъдат оценявани пълноценно в едно общество, на което не е нужно да се обяснява, че женските права са равни на човешески права. В изложбата може да видите първите жени, навлезени енергично в сферите, отредени до тогава само за мъже. Такива жени имат днес все повече и много от тях имат забележителни успехи. Чешките героини представлява илюстрирана мозайка с историите на забележителни чешки жени, владетелки, политици, художнички, изследователки, спортистки, които са оставили важни следи в историята и настоящето не само на Чехия, но и в международен контекст. Тук представляваме жените, кои са забележителни не само в история и също в съвременността. Виждате политици, художнички, владетелки. При всяка жена, която възможно не познавате, има кратък текст от Катерина Тучкова. Тя е известна чешка писателка. Трите изложби могат да се видят в Историческия музей в Русе до 23 май.